един от най-големите проблеми на София е сигурността. Сигурността на всеки един гражданин на столицата, когато ходи по улици, когато се разхожда в паркове или когато си е вкъщи. През всичките тези години на дясна власт, от Янчулев през Софиянски, чак до Борисов и Фандъкова, целенасочено в София не се инвестира в сигурността на гражданите. София се е превърнал в един опасен, един бандитски град, град, в който е опасно да се разхождаш, град, в който е опасно да живееш. Смятам, че това трябва да се промени. Сигурен съм, че трябва да се промени. И знам как трябва да се промени. На първо място трябва съветниците, които бъдат избрани в новия общински съвет, да работят за изграждането на една карта за сигурността на София. Една карта, на която да може всеки един гражданин на столицата да види в кои райони е опасно да се придвижва нощно време, в кои райони е безопасно да се придвижва. След като бъде създадена тази карта, след като знаем кои са възловите места и ясно посочени, идентифицирани места, с които трябва да се борим за повече сигурност, тогава можем да направим така, че сигурността да дойде в тези райони. Тогава можем да направим така, че да бъде безопасно да се придвижваш по-тъмно навсякъде в столицата. За да стане това, трябва да излучите обаче съветници и кметове и кмет на столицата, които ще се борят за една различна София. Това може да стане, като положите гласа си с номер 39 за кандидатите на БСП лява България, кандидата за кмет, кандидатите за районни кметове, както и кандидатите за съветници. Аз се надявам да положите и преференция 9 за мен, защото аз знам много добре как можем да направим така, че София да стане един сигурен град. Сигурен за нас, сигурен за децата ни. Защото ние, кандидатите на левицата, знаем как да работим за хората.